Днешната пресконференция е по повод така спекулациите относно предстоящ финансов апокалипсис за България. И в тази връзка с колегите ми народни представители от ГЕРБ днес ще дадем малко повече разяснения. Министерството на финансите миналата седмица изплати външен дълг за близо 2 милиарда лева. Точно са 990 милиона 375 хиляди евро, които са 950 милиона главница и 40 милиона 375 хиляди лева са евро, извинявайте, са лихвите. След това плащане държавният дълг намаля до 25% от брутния вътрешен продукт при 29,1% в края на 2016. Намалението на дълга в случая води до спестяване на разходи за лихви от близо 79 милиона евро годишно, лева годишно. И използваме случая така да информираме обществеността, българските граждани и особено колегите ни от БСП, че благодарение на акумулираните суми в държавният резерв отпада нуждата от пускане на нови облигации на външни пазари през 2017 година. За цитираната преди малко емисия се използваха пари от фискалния резерв, който достигна рекорден размер по две основни причини. От една страна, след стрес-тестовете на банките, през миналата година не се наложи държавна подкрепа за нито една банка и парите, отпуснатите облигации през март 2016 година, останаха в фискалния резерв. А вследствие на предприетите мерки за повишаване на приходите в бюджета от страна на Министерство на финансите и министър Владислав Горанов, бюджетът за 2016 година завърши с излишък от 1 милиард 472 милиона лева, което се случва за първи път от 2008 година насам. И излишъкът в хазната влиза в фискалния резерв. За първите 5 месеца на 2017 година държавната хазна отново е с излишък в размер малко повече от 1 милиард 65 милиона лева. И докато фискалния резерв е на високи, изключително високи на нива, държавният дълг намалява. Сега с тези спестени средства се изплащат именно тези еврооблигации от 2012 година. Те бяха пласирани на външните пазари, да припомня, за да се изплати предишен падеж на еврооблигации, предишен дълг, който е от 2002 година, и тези облигации бяха емитирани по време на финансовия министър Милен Велчев и правителството на НДСВ. За допълнителна информация даже ще припомня, че за първите 7 месеца на годината са изплатени стари дългове за над 3 милиарда лева. И вследствие на цялостната политика на правителството на премиера Бойко Борисов, България в момента е на трето място в Европейския съюз по нисък дълг. И това е по данни на Евростат. В челото на класацията с много по-висок дълг са Гърция с 171% от БВП, Италия с 134,6%, Португалия с 135%. А България е сред страните, които са отбелязали най-голямо намаление на държавния дълг. И българският дълг остава много под средния за Европейския съюз, който е 86% от брутния вътрешен продукт. Страната ни няма други големи плащания по външния дълг до 2022 година. Така че, очевидно, от данните, които сега изнесохме, е, че България е много далеч от финансовия апокалипсис, който неведнъж напоследък се артикулира и от госпожа Нинова и господин Румен Гечев. Затова другарите от БСП е най-добре да спрат да вкарват хората в заблуда, да насаждат страхове и да търсят някаква конфронтация, която просто няма основание и почва за нея.
Колегите ми също ще кажат по две думи. Първо господин Динев по един така важен и сериозен проблем за нашата област и това е автомагистрала Струма, защото предполагам, че последните дни сте чули най-различни изказвания. Господин Динев, заповядайте. Здравейте и от мен. Наистина ще взема думата по един доста важен и наболял въпрос. Имайки предвид и последните публикации от последните няколко дни относно реалната опасност пари, които са заделени и предвидени за изграждането и довършването на автомагистрала Струма, да бъдат пренасочени към други обекти в държавата ни. Имайки предвид всичко това и чувствайки, че ние като народни представители от Благоевградска област, това е наше основно задължение да се грижим за преди всичко за нашия край и най-вече жителите на областта да бъдат добре информирани за това, което наистина се случва. Затова и бих искал да дам малко разяснение относно казуса по доизграждането на автомагистрала Струма. Ние потърсихме през изминалата седмица, разбира се, и компетентното мнение на министъра на регионалното развитие и благоустройство, господин Николай Нанков, който с няколко думи ни увери за следното. Всички знаем, че до края на 2023 година автомагистрала Струма трябва да бъде не само завършена, а да бъдат отчетени абсолютно всички средства за нейното довършване. Всичко да бъде приключило, изградено и да бъде отчетена цялата магистрала. Няма да крия, че най-проблемният участък е лот 3-2, именно Кресненското дефиле. По лот 3-1 и по лот 3-3 там вече има избрани изпълнители, работи се и не се очаква някакво забавение или неизпълнение на зададените задания. Относно по лот 3-2, наистина съществува една такава опасност от забавене, но то вече не е толкова в ръцете и не попада единствено и само в отговорността на Агенция Пътна инфраструктура, на Министерството на регионалното развитие и благоустройство, на Министерството на транспорта или като цяло на държавата, защото всички знаем, че там се очакват и има постоянно процедури по обжалвания. И тези процедури по обжалвания особено са правени от различни екологични организации и така нататък. Влезем ли в една такава хипотеза на обжалвания и ако тези процедури се отложат до месец април или май 2019 година, няма да се скрием, че наистина има една опасност от едно такова забавяне на цялата процедура по избор на изпълнител на този проблемен участък от лот 3-2, защото след тази дата, април-май 2019, ще стане трудно самото изпълнение за оставащия наистина малък срок. Но това, което използвам в случай, че и вие като журналисти от нашия край, чрез вашите медии, да призовем всички тези организации, които обжалват, да седнем на една кръгла маса, да се обединим около важната цел. Едва ли има и човек, и член на екологична или някой друга организация, който да не иска да бъде завършен този наистина един европейски път. Защото наистина е много важно това, което и те защитават, но няма нищо по-важно от човешкия живот. И затова трябва час по-скоро да се обединим, да разберем наистина опасността, която е надвиснала над този прекрасен проект. Това, което получихме като уверение от министър Нанков, е, че автомагистрала Струма ще бъде завършена. Дори и със средства от държавния бюджет. Но нали сами се сещате, че е престъпление при положение, че когато имаме едни спечелени европейски пари по европейска програма, защо трябва да натоварваме излишно държавния бюджет? Затова аз искрено се надявам, че няма да се стигне до тази хипотеза на забавяне заради обжалване от организации. Процедурата ще стартира по избор на изпълнител на лот 3-2 в нормални срокове и автомагистрала Струма ще бъде довършена в срока, в който е подаден и като срокова от оперативната програма. И ще се поздравим с края на 2023 година с една напълно завършена нова европейска автомагистрала. Това е уверението от компетентните органи. Това бих искал да изявя и чрез вас и до жителите на цялата област, а предполагам, че това касае и цялата ни страна. Това е от мен, което бих искал да кажа по този казус. Ако имате някакви въпроси после, колега. Да. Аз искам. Бихте ли да преместите ли техните? Да, вече. Добър ден и от мен. Първо, добре дошли на всички и много се радвам, че така имаме доста голям интерес към нашата пресконференция.
нещата, по които може да говорим ние, народните представители от Благоевградски регион, са изключително много в различни насоки. Аз сега искам да взема думата във връзка с това миналата седмица, най-така скоростно нещо, което свършихме, е подготовката на един въпрос към министъра на здравеопазването, професор Николай Петров. Въпросът ни към него беше свързан с така наречената изграждане на спешни центрове, нови, реконструкция на стари, закупуване на спешни санитарни транспортни средства, оборудвания и всичко останало, свързано с тази дейност. В тази връзка също на една от моите приемни, които направих, беше поставен въпроса за спешен център в община Белица и така закупуване на линейка там, която да обслужва региона. По този начин, ако бъде реализирана тази програма и колкото може по-скоро да бъде реализирана, това нещо ще стане факт. Доколкото знам, в Благоевградска област почти всички общини имат сключени договори с предоставяне на терени на Министерството на здравеопазването и така да се каже, ние сме готовност да съдействаме и подкрепяме изцяло този проект, който ще бъде изключително важен за региона. И не само за региона, и за България също. Това е, което мога да споделя с вас от последната седмица. Подготвили сме някои промени в Закона за опазване на собственото имущество, които колегите също ще бъдат подкрепени от тях. В други текстове на други закони и така. Благодаря за вниманието. Ако имате някакви въпроси други, надявам се и за напред да поддържаме така взаимоотношения, защото вие сте много важни за нас, народни представители. По този начин нашата информация и това, което сме свършили, могат да стига до хората. Това е. Благодаря ви. Господин Апостолов, има още един входиран въпрос. Така, това е тема, която е много близка до него и той наистина е ангажиран с нея. Отново е към Министерството на здравеопазването. Здравейте първо от мене. Както казват колегите, работим в интерес на хората. Виждате, че непрекъснато сега се стараем и това, което слушаме от нашите. Като организираме приемни от нашите гласоподаватели, не само всички граждани на нашата област, се стараем да им помогнем по най-добре начин, като слушаме техните предложения, преценяваме кои са най-добрите и нали, правим законопроекти, ходим при министри, конкретно ходим при хората, които зависят тези работи, да се опитваме да помогнем на хората да им свършим работа. Всички знаете, че аз съм си обещал още преди да стана депутат, че ако стана, ще си дарям 50% от заплата за витро процедури. И в тази връзка моя въпрос е към здравния министър, защото обещанието също така е на ГЕРБ, като спечелят изборите, ще се направи един фонд, който им витрото ще стане безплатно и което ни нарежда в топ 3 на Европа по най-много изплатени инвитро процедури от държавата. И моят въпрос е към министъра, професор Петров, към здравния министър, докъде е смисъл, какви са реалните стъпки, които ще предприеме правителството по промяна на наредбата, по одобрение на процедурите, нали, да стане по-достъпно, така да се каже, до хората, които се нуждаят, да, когато фактно ще стартират тези процедури, нали, да станат по-достъпни до хората и какво, нали, смисъл за ограничаване на времето, защото знаете, че сега се чака до 6 месеца до една година, нали, може да стане по-оптимално и така нататък. Та това е моят въпрос към министъра, защото и аз като хода на приемните хората, като знаят едно от обещанията, което е на ГЕРБ, те ме питат какво се случва, какви са предприетите решения, стъпките и така нататък. И в тази връзка има въпрос към него. А ти къде внасяш сега тия 50% от заплата? Къде ги внасям ли? Да. Значи аз, хора, които се свързват с мене, дават ми банкова сметка, пращат ми документите, които са, и аз ми прележам по банков път, да може да се знае, смисъл да има реална следа. Защото ако им ги давам на ръка парите, после ще кажа, че след 4 години
Ти нищо не си дал, никой не съм помогнал, къде са парите ти. Нали не си спазил обещанието, така че съм тази преса само банков път. Има ли резултат? На колко семейството мога? В момента съм... мисля, че са 4. Мисля, че Раничко да се казва резултат. Защото толкова процедурата е такава, че нали, брат си изследвания, после нали, вече тия пари, с които ви дам, не стигат повечето пътите, хората се намерят друго финансиране, после като се намери финансиране, нали, имат вече трансфер се прави, дали че вече успешен трансфер, чака се 2 седмици да прави си изследване. Да, къде са семейства? Значи от Разлог, от Благоевград, от Бургас, една жена ми се обади, не е помог от Бургас. Две са от Благоевград, едно от Бургас и едно от Разлог семейство, от Бачево. Да, Бургас очаква отговора на питането. Еми, те се входират, може би даже още тази седмица. Въпросът е, че когато са повече въпросите, в зависимост от това министъра, кой е подред, дали ще стигне парламентарното време да отговори на нашите въпроси. Но със сигурност ще получим отговори. Ако не е тази седмица, ще... Да, едно сравнение миналата седмица само към министър НАП имаше 23 питания, което той по парламентарния контрол, да не кажем, две трети беше заед само с него. Така че, ако министър НАП е преди министър Петров, може да и след две седмици. Да. Имате ли някакъв коментар за случващото се в Благоевградската онкология? Докторите там многократно предупредиха, че има опасност за самата. Говорили сме по този въпрос. Даже имаме и варианта, в който да направим една среща в Народното събрание с председателя на Комисията по здравеопазване, госпожа Дариткова. И мисля, че се бяхме разбрали за тази седмица. Така че да можем максимално да сме полезни и там. В крайна сметка, нашата онкология, знаете, че е важна не само и за нашата област, цялата област хора се лекуват там, но и съседните области, Кюстендил, Перник, недопустимо е да изпускаме там нещата и да имаме проблем с онкологията. Защо държавата абдикира всъщност от задължението си да осигури финансово едно такова лечебно заведение, защото коментара на докторите там е точно такъв? Ами, сега не мога да коментирам неща и тема, в която ми е на всички нас е леко странична. Затова ние сме предприели тази стъпка, че е най-добре те да си обяснят проблема и да намерим заедно решението, така че да стабилизираме състоянието на онкологията. Което зависи от нас, ние сме го направили, като направим среща с доктор Дариткова, който е шеф на здравната комисия, смисъл председател на здравната комисия, тя се пак тя е най-компетентна по въпроса. И с министъра. Миналия мандат, знаете, имаше също такъв проблем с разпределението на леглата. Ходихме при министър Москов тогава, разрешихме го. Така че следиме нещата изкъсно и гледаме да направим най-доброто, така че да решаваме проблема. Да, всичко изисква време, но сме го поели този ангажимент. За магистрала Струма искам още един уточняващ въпрос. Все пак има опасност за този лот, който е през Кресненското дефиле, нали така? Заради еколозите. Не само заради обжалването. Да, вижте, обжалването, самата процедура е доста... Държава и разбира се, че всяка една процедура може да бъде и обжалвана, което пък влизаме в друга хипотеза на съвсем зависимости от съд, от процедури, които... Колко ще струва на държавата да изгради този лот, ако не дай се Боже ще стигне до там? Нека да бъдем малко по-позитивни и да не го мислим това нещо. Да не го мислим, наистина... разбира се, защото... Е срамно да изгубим пари, които са спечелени. Да бъдат... Ние няма да ги изгубим. Ние няма да ги изгубим, те ще бъдат преносочени. Но защо ние като жители на тази Благоевградска област да се лишим от тази привилегия да имаме по-бързо една хубава магистрала и те да бъдат преносочени примерно. Аз затова искам и през вас, пак ще повторя, да призова всички тези организации, защото наистина няма нещо по-важно от човешкия живот. Да, съгласен съм. Правят се постоянно срещи. Постоянно се правят срещи. Даже ако се спомняте, миналата година министър Павлова дойде тук, пак обсъждахме нещата в залата на хотела. Непрекъснато се правят тези срещи. Както знаете, всеки мандат го почваме първо и традиционно с въпроса за магистрала Струма. В крайна сметка 2009-та никой не вярваше, че въобще ще има такъв проект и той ще стартира. Тогавашните депутати също поеха ангажимента, господин Борисов, виждате, че се извървя дълъг път и дори тогава никой не си представяше магистралата дори от Благоевград до София като завършен вариант.
Работи се усилено, продължава да бъде приоритет както и на нас като народни представители от Пиринския край, така и на правителството. Така че следим нещата изкъсо, но има неща, които са извън АПИ, Министерство, дори и нас, да. Факт е, че действайки по процедурите, те трябва да бъдат извървени. Вярвам обаче в така... Аз даже не искам да си помисля друг вариант. Просто да. Аз съм да, винаги позитивен човек и мисля, че надолу, ще се свърши. Колко е напрегнато. Тоже, детето плаш от 60 км не мога да караш в момента, че... Не, той да, аз особено той, сега, той е добре да караш нали, бавно там. Сега да се забавиш, 15 на минути, но въпреки това има, знаете, и нервни шофьори, и опасни ситуации, и страшно много, това е един от най-натоварените пътища в България, 79, международно трасе. Трябва да се намери варианта и да така. Точно това е важно, защото това е международен път. Този път създава предпоставка за развиване на икономика. И аз мисля, че нещата трябва да се случат задължително. А тези линейки в Белица, питам Белица, всеки път си говорим от години за Белица. Да, да, да. А, ще купите ли линейка, ще има ли линейка и ако има линейки, спешен център, лекари откъде ще намерите? Е, точно е, това е големия проблем. Миналия мандат пак задавахме подобен въпрос. Знаете, бяхме при министър Москов. В действителност той тогава ни насочи, че в проекта, тъй като там няма съществуващ спешен център, ще бъде включен за област Благоевград и изграждането на дори да е дежурен кабинет. Това беше и тогава проблема. И той каза, аз с линейката веднага ще я дам, въпросът е, че няма доктори, няма лекари, доктори, които сега варианта да се вземат и да дават дежурство от Разлог или Банско в никакъв случай не е удачен, защото пък там се оголват се и двете общини. Тоест, от страна оборудване и техника не би трябвало да има проблем, а дори общината е готова и с помещение там. Въпросът е в кадрите и това, че лекари и медицински сестри, знаете, това са поне минимум 3 смени, за да бъде денонощно. Това е основният проблем. Но предполагам, че ако се довърши този проект и там наистина бъде изграден на един дежурен център, ще бъде по-лесно и вече малко по-така, дори да кажа и атрактивно, ако щеше за млади доктори и специалисти да почнат от някъде да отидат. Наистина имат огромна нужда хората там. Това държавата ще направи спешни центри, но доктори няма да мисли. И то трябва да има някакво начало. Да се почне от някъде. А то спешните центри, като се изградат, това е едно начало, съответно да се развие тази дейност. На дневен ред е нова методика за такси смет, нали така? Как нормативно ще се придвижите и кога ще се променят правила? Ами те текат още така. Обсъжданията с сдружението и на общините търси се оптималния вариант, в смисъл да първо да не са ощетени хората, второ и общините да не са на загуба, но все още е в процес така на диалог. Договор за добросъседство с Македония ще има ли? При всички случаи мисля, че дори без договор сме при съседи. Но това, което се случва и в така последните седмици, доказва, че ние сме близки народи и не бихме могли да живеем в конфронтация в никакъв случай. Можем да намерим общи така допирни точки, по които да градим добросъседството си към още по-тесни връзки. А след изборът на Мария Габриел, каква е процедурата сега, преди да стигне тази мадем от Добрюксел? Ами, тя ще бъде подобна, да, на, както беше Андрей Новаков. Така че предполагам, че ЦИК ще обяви на решение на ЦИК кой е следващия, който влиза. Това естествено е Асим Адемов. И както така си говорим и с колегите, област Благоевград вече с статута на държавата Малта, защото те имат двама евродепутати и един еврокомисар. А ние като област, което е изключителна така и чест, и достоинство, и много голяма гордост, всички вие познавате Мария Габриел, знаете колко е активна
и бяхме убедени, че няма да има проблем нито с изслушването, нито с гласуването, и това беше факт. Това сега е за нас и голяма отговорност, че имаме човек на такъв висок пост, но напълно заслужено, разбира се. Говорили сме си и с колегите, евродепутати, така че и господин Адемов възможно най-бързо така да навлезе в работата, да поеме тежките ресори на Мария Габриел. Така че вярвам, че и това скоро ще се случи, чисто процедурно. Но сме изключително така горди от факта.